Глобалното затопляне, това е замърсяването. До няколко години изхвърлянето на дрехи и обувки в общите контейнери ще бъде забранено. Но как и защо? Димитър Иванов ще ни каже. Здравей! Добро утро от Хасково. Нова наредба, която беше публикувана през седмицата за обществено обсъждане, предвижда съвсем скоро да ни бъде забранено да изхвърляме дрехи и обувки в общите отпадъци. Това ще може да се случва или като ги върнем при търговците, или като използваме този тип специални контейнери, които са за рециклиране на дрехи и обувки. Тук трябва да ги поставяме чисти, за да може, ако те могат да бъдат употребени отново, да може това да се случи. 5000 души трябва да имат един такъв контейнер. В Хасково има 10 такива контейнера, които бяха поставени преди около месец и половина. И до този момент са събрани над 6 тона дрехи и обувки, което според фирмата, която е поставила контейнерите и според общинските власти, означава, че хората проявяват добър интерес към тях и ги използват. Да видим още. Според публикуваната за обсъждане наредба за отпадъците от обувки и текстил, България трябва да изпълни европейските изисквания и да насърчи повторната им употреба. Дрехи, обувки и текстилни отпадъци ще могат да бъдат връщани в търговските обекти или да бъдат изхвърлени в този тип контейнери, които са специално за тази. В Хасково такива контейнери има само от месец и половина и част от хората все още не знаят какво е предназначението им. Много обаче вече ги ползват и затова от общината се надяват, че изискването да се рециклират по 4 кг дрехи и обувки на човек до 3 години ще бъде спазено. Аз мисля, че хората ще обърнат внимание, ще бъдат дисциплинирани и ще се спази тази квота. Изхождам от факта, че информацията, която ни е подадена от страна на фирмата, която позиционира контейнерите, е, че за един месец са събрани 6 тона текстил и обувки в тези контейнери, които вече са 10 на брой. Все пак, много хора продължават да изхвърлят дрехи и обувки в общите контейнери. Много лошо става тия контейнери, като се хвърлят работи и дрехи и обувки и не знам че какво много лошо. За Ана разделното събиране и спазването на правилата са много важни, но смята, че българинът трудно може да бъде превъзпитан. С глоби може. Може да е малка глобичката и да на път. Втория път така, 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 докато не бръкнеш в жабаво, той не се оправя. Кой каквото иска. Пък сега стана, всеки кой каквото иска прави. Всеки дигнал главата, голяма работа. Оказва се обаче, че на много места, особено за част от жилищните блокове, са се образували истински сметища, в които има всякакъв вид отпадъци, включително дрехи, обувки и храни. Аз заредно минавам тук мерзма. Това е лудост. Ние фърляме. Всичките блокнотци ние фърляме. Нямат култура, брат. Няма какво да говорим. Като няма, значи, култура, все едно те нарочно правят или пък не знам. В Хасково такива сметища има на десетки места, въпреки че част от тях редовно се чистят, като за този блок. Сега в момента изглежда сравнително добре, тъй като скоро е почистено и тук мога да кажа, че общината полага огромни усилия през годината да го чисти, може би, повече от 4 пъти. Че през годината може би губиме около един месец в почистване на такива сметища, нерегламентирани. Въпросът, че, както виждате, в момента излетя също нещо от прозореца, което е доста автентично. А пред камерата жителите на тези райони призовават за санкции. Много те моля на общината на кмета, много моля, искам на всички по 100 лева глоба да тури да нафърлят. Без глоба няма да стане тази работа. Мисля да слагат камера, който фърли боклук, да го глобят. Да, тогава ще има дисциплина. Това искам да кажа. Кво мога да направя? Чистят, правят хубаво, пак хвърлят и как няма да е мръсно? Ще е мръсно. За Събуди се от Хасково, Димитър Иванов. И от новите идеи към